Националното училище за танцово изкуство и специалност български танци има установени програми, по които се учи от десетилетия. И ние като едно от водещите училища по изкуствата, смятам, че сме утвърдили методика и една образователна система в сферата на танца, която вече в продължение на повече от 65 години, специално нашата специалност български танци, я затвърждава, надгражда и смея да твърда, че не само в България, но и по целия свят, където отиват наши ученици да преподават или да танцуват, има отзвук за тяхната висока професионална подготовка. Колко ученици се обучават професионално в специалност български танц? Приблизително са 250 ученика от 5 до 12 клас, като малките класове са с по-малка бройка и вече от 8 до 12 клас са най-многобройните класове, където започва и професионалното обучение по професията танцор. Мотивацията, лично моята, тръгва от далечната 85-та година, когато бях прият в тогавашното държавно хореографско училище и по стечение на обстоятелствата, след като го завърших, имаше един период от 5 години, в който не бях в училището, случваха се други неща, след това бях поканен като асистент преподавател и от тогава до ден днешен преподавам български танци. Никога не съм предполагал като ученик, нали, че ще бъда част от учителския персонал, но в крайна сметка се случи това нещо и изключително съм щастлив, че много от учениците, които виждате днес в танцовото училище, някои от тях може би ще тръгнат по нашия път на учителите. Реших да се занимавам с народни танци, защото фолклорът ти дава една магия, която ти помага да изразяваш, да твориш, да показваш българския фолклор, да можеш да го изразиш чрез движения и чрез тялото и като цяло ти влиза в сърцето по всякакъв начин. За мен танцът е една магия, която трябва да се почувства със сърцето, чрез движенията. Не може да се опише просто, ти се чувстваш все едно летиш и все едно някой ти е дал крила да се изразяваш в това прекрасно изкуство. Изкуството ме влече от малък. Ходил съм на рисуване с музикални инструменти, много се занимавах някъде около 3 или 4 години и постепенно в училище ме придърпаха и към танците. И от тогава си се занимавам. Какво за теб е танцът? Магия. Нещо уникално. Много... Даже не мога и да го опиша, просто нещо, което те кара да се чувстваш свободен. Спектакълът «Светът на танца» всъщност е годишният концерт на трите специалности на Националното училище за танцово изкуство. Самият спектакъл ще бъде в две части и трите специалности ще направим най-доброто от продукцията, която сме подготвили от миналата година, от 15 септември до 1 юни. Това е традиционен спектакъл, който прекъсна само една година в пандемията и по традиция винаги в Деня на детето цялото училище представя най-доброто през годината в зал 1 на НДК, не само на родителите, но и на всички гости на столицата, също така и има гости от чужбина, от посолствата, които ще са традиционно идват, очакват го този концерт. Този концерт е концерта, който може би най-много така отразява нашите танци, ние най-много се вълнуваме за него. Предстои един доста дълъг концерт, в който ще се изразят всички специалности от училището. Ще има много танци, много забава, ще бъде едно прекрасно изживяване, както за нас, надяваме се и за публиката. Всички много се вълнуваме, подготвяме се усърдно. Един от най-хубавите концерти и спектакли, които се правят всяка година, уникално само по себе си всеки един път, заради преподавателите, които ни дават знанията.
И наистина е нещо, което трябва да се посети, трябва да се види на живо и да се усети от магията, която се опитваме да предадем всяка една година. На 29 юни ще бъдат приемните изпити в Националното училище за танцово изкуство в трите специалности. На сайта nuti.bg.com могат да видят всички родители и всички бъдещи наши ученици какви са изискванията. В момента текат и консултации за този прием, така че след 1 юни ни предстоят годишните изпити на класовете и, разбира се, най-важното за приключване на годината – новият прием.